директорът на дирекция образование, младежки дейности и спорт в община Варна Лилия Христова и капитан Лъчезар Братоев, председател на Асоциацията на яхтените пристанища у нас и президент на Асоциацията на производителите и вносителите на яхти, вице-президент на Българската федерация по ветроходство, гостуват в студиото ни. Добро утро! Добро утро! Поводът да се видим днес е първото издание на Варна Sailing Week. Кой ще разкаже повече за това събитие? Дамите. Ladies first. Първо искам да кажа, че това е едно събитие, което е подкрепено от община Варна и се провежда под егидата на кмета на Варна, господин Иван Портних. Миналата година имахме само една регата, организирана в чест на 24 май Channel Cup. Участниците бяха облечени в фанелки с българската азбука. Тази година, по предложение на капитан Братоев и други така морски хора от Варна, решихме да направим седмицата на морето преди 24 май и тази същата регата да я повторим отново на 24 май. Искам да кажа, че община Варна финансира с около 20 000 лева това събитие, което е залегнало в бюджета на общината. Тук искам наистина да изкажа благодарност на капитан Братоев за хубавата инициатива, защото аз съм варненка и дълбоко съм убедена, че нашите деца недостатъчно се възпитават в дух към морето и хубаво е всеки, който се е родил и живее във Варна, наистина да бъде възпитан в морски дух и ни такива събития ще направят Варна по-атрактивна, освен за хората, които живеем във Варна и за всички туристи, които я посещават. Много слушах преди организацията на това събитие от капитан Братоев опита в други държави. Той след малко ще има възможност да го сподели. И тук искам да изкажа благодарност на всички, които се включиха в това събитие като спонсори, като организатори. Специално искам да благодаря на пристанище Варна, на морска гара, защото за да се случи това, трябваше много бърза организация, за да може отново да направим морска гара и мястото около нея привлекателно за разходка на варненци. И аз само искам да кажа, че в културната програма вечер участват много детски състави. Тази седмица се оказа и една добра сцена за децата, които имат таланти във Варна. Общински детски комплекс участва, Сребърните звънчета, ансамбъл Неранза към читалище Елин Пелин. Освен това, балет Мелади ще участва и една фолклорна група Орфеони и танцова формация Ритъм. Така че наистина тази седмица, освен с морския дух и красотата на морето, ще бъде съчетани с таланта на нашите деца. И аз наистина ще спра до тук, за да може капитан Братоев като специалист да каже повече за основната организация на Варна Sailing Week. Разкажете, капитан Братоев, моля, как е организирано това събитие, какво точно, така по часове, по дни, какво ще се случи? Ами тя почна още в началото на седмицата. Първите два дни бяха детски и олимпийски ветроходни спортове. Те минаха вече. Вчера бяха Ял 6, морски приложен многобой, такива военни дисциплини, морски, теглене на въжета, хвърляне на хвъргала. Имаше състезание по гребане, имаше състезание по ветроходство. Днеска продължава демонстрациите на Ял 6. Също сме предвидели няколко часа да качим граждани, които имат желание да се докоснат до морето и ветроходството. От утре, т.е. от днес, започва Варна Channel Cup, за която отделно ще разкажа, регата за килови лодки. Утре ще има състезание по радиоуправляеми модели, така че гражданите, след като видят старта на киловите лодки, да им е по-забавно да могат да гледат съвсем отблизо състезанието на радиоуправляемите модели. Идват състезатели от цяла България. И кулминацията на седмицата, естествено, е с завършването и на 24 май в неделя. Ще има рок-концерт с Нелко Коларов и неговата група Бумеранг. Награждаване на всички класове. Кметът ще закрие събитието и започваме с год за до година. От сега за до година. От сега. Така трябва. От сега за до година, за да стават нещата. Какъв е този
чуждестранен опит, от който, не знам, се получаваме или просто се опитваме да прилагаме и тук? Еми, просто много обикалям чужбина и гледам хубавите неща и се мъча да ги адаптирам в България. Той не е някакъв хай-тек опит, но просто, когато се види, че нещо става, се мъчим да го приложим в България. България не винаги става и не така, както бихме искали, но с времето нещата ще се оправят. Специално това тази седмица, с най-различни състезания, я видяхме в Италия, в град Триес, регата Барколана. Но тя е на много по-високо ниво, с огромно посещение от зрители. То става като туристическа дестинация по време на тази регата. Всеки ден има различни състезания на стари кораби, на екстремната серия на катамараните. Регата за килови яхти е една от най-голямата света. Аз не съм чул за по-голяма. С над 2000 лодки, което е нещо страшно. При нас 20 лодки е нормално да участват на една регата. Там са 2000 лодки. Аз съм участвал, като се огледаш около себе си, около яхта, още не виждаш хоризонта. На 360 градуса само лодки виждаш. Нещо уникално е. Сега при нас няма как да стане така скоро, но за бъдещето да е по-добре. И другото, което сме го гледали по телевизията, са именно екстремните серии, където катамарани и други лодки състезават в самите пристанища, между крановите, между корабите. Това правим и не сега. Много е интересно, има адреналин, естествено затрудняваме корабния трафик, но сме много благодарни на морска администрация, че успя да се справи с проблема. Така се оговорихме с взаимни компромиси да можем да го проведем вътре в пристанището, откъдето хубавото идва, че хората са непосредствено до яхтите. Доскоро регати се провеждаха предимно само за ветроходците навътре в морето. Виждаш някакви бели платънца, които ходят наляво-надясно, на зигзаг, не знаеш какво става и така не можеш да видиш красотата на самото състезание, докато сега ще са непосредствено до хората, могат да им подвикват, ще чуят, като се карат по яхти и крещят, нали, защото има много адреналин. От това, че е тясно мястото, също има адреналин, така че мисля, че ще стане наистина много добре. А ще има ли поле за изява на други любители на ветроходните спортове, уинд и кайтсърф? Да, точно днес и вчера са дните, които са за уинд и кайтсърф. За съжаление, най-хубавия вятър и най-много кайтисти имаше предния ден, когато не бяха те по програма, но вятъра не се съобразява с нашата програма. Така че имаше на южния плаж много кайтове в сряда и беше много интересно. Сега се очаква, примерно днес, по-слаб вятър, където кайт няма как да се вдигне във въздуха, но ще има демонстрации на брега. Зрителите ще могат да видят, що е кайт, как се оборудва, такива по-теоретични. Варна Ченел Къп? Варна Ченел Къп, ние пък сме преписали от Босфорус Къп, която започва следващата седмица и веднага след свършване на Варна Ченел Къп тръгват нашите яхти към Босфорус Къп. Има разлики, естествено. Босфор е много по-голям, което дава възможност за повече яхти да участват, но за мен и пък по-тясното е много по-интересно, тъй като е по-трудно да се маневрира. По принцип, тази регата е уникална. Тя е уникална за България, за Черно море и са малко регатите в света, които са такива. Тя е уникална за състезателите, уникална и за зрителите. За състезателите, именно в тази теснина, да правиш маневри, да съобразяваш с яхтите, с течението, с камъните е много трудно. И за мен това е много интересно. А пък за зрителите, това за мен е още по-важно, че те стоят на брега и са в непосредствена близост до яхтите и виждат какво става. Предвидели сме сцена. След откриването от кмета господин Портних, ще има специалист, който ще обяснява абсолютно всичко какво става, така че народа,
който гледа, да му е интересно и да, да става се, по, да се доближава до този спорт. За сега всички зрители ще са на Южния бряг от към Аспарухово. Дай Боже, в бъдеще да има толкова много зрители, че да има и в левия и в десния бряг. И да мога да кажа като наскоро, абе, къде виждате празни места по трибуните? Пожелавам ви да се случи така. Госпожо Христова, вашето отношение като зрител и като морско дете? Ами, вижте, усещането, когато си на такова събитие, наистина е невероятно. Това дали си морско дете или не си, няма значение. Важното е да обичаш морето. И аз искам да кажа, че това е една подготовка за домакинството на Варна за Толшипс 2016 година. Няма да я започваме тая тема, разбира се, днес, защото тя е много голяма. Но, както каза капитан Братов, изисква огромна подготовка. И всяко едно такова събитие е една стъпка към по-добра организация на това предстоящо събитие. Само искам да обявя на вашите зрители, ако ми позволите, че каниме всички граждани на Варна в 10 часа на атрактивното шествие по случай най-светлия български празник 24 май на площада пред катедралата, след което в 1 часа се дава старта на регатата Channel Cup от Вълнолома и каниме гражданите на Варна да бъдат в Аспаруховия парк, откъдето ще могат да видят наистина това красиво, атрактивно морско събитие. Няма да изказваме всички така тайни изненади, за да бъде интересно на гражданите. Само искам да кажа, че два духови детски оркестъри ще свирят. Единия в 5 часа на Морска гара на 24 май на основно училище в Царов, а на училището в Галата на капитан Петко Войвода ще свирят на Аспарухови бряг в 1 часа на обяд на 24 май. Съчетано с морските традиции, искаме да възстановим и други традиции във Варна, когато наистина гражданите на Варна са се разхождали примерно в морската градина и духов военноморски оркестър е свирил на раковината. Имало е дух, стремим се да върнем стария дух на Варна в добрия смисъл на думата. Поехте ли ангажимент вече и за следващата година? Капитан Братов каза, че след приключването на събитието сега започва подготовката за до година? Ами аз мисля, че след като обявяваме първото събитие, нормално е да продължим да работим и за второто, защото само една година еднократно то се обезмисля като събитие. Казахме, това трябва да са поредица и от други събития, за да може наистина децата на Варна и гражданите на Варна да се чувстват все по-свързани с морето. В крайна сметка Варна е морската столица и една от перлите на Черноморието, така че тя трябва да има и този блясък. Благодаря ви за срещата ни днес. Пожелавам успешно довършване на тази седмица и, разбира се, успешна организация за до година, още по-успешна, отколкото е сега, за да може и вие да сте удовлетворени от това, което ще се случи като краен продукт на вашите усилия и ентусиазъм.